Да. Трябва ли да бъда приятел с бившото си гадже? Обикновено човекът, който се задава този въпрос, е именно този, който изобщо не е искал да се стига до раздялата. Според мен най-здравословното нещо, което може да направите веднага след раздялата е да се дадете пълноценна почивка без никакъв контакт с бившия. И причините за това са следните. Едно! Мисля да го правя като вечеренце или не? Дори раздялата да е настъпила по най-приятелския начин, хората имат нужда от време, за да се справят с чувствата си и да осъзнаят, че вече не са част от комплект, а са индивидуални същества. Това беше най-тъпото нещо, което съм казал наскоро. 2. Това ще стане, има ли бъдеще? Никога няма да приемете бившото гадже като другите си приятели. Особено ако то самото искало да се останете приятели след връзката ви. Освен това, дори да успеете да задържите приятелски взаимоотношения с бившото си гадже, то те ще продължат до момента, в който един от вас двамата не си хване ново гадже. Защото дори да не си признаете, на никой няма да му е приятно, ако новото ви гадже комуникира с бившето си. 3. Двойките, които са били приятели в френдзон, преди да станат гаджета официално, си мислят, че ако не им се получи връзката и се разделят, те отново ще се останат приятели, както е било преди връзката им. Но това е фантазия, която ще ви отведе по много грешен път. 4. Този, който иска да останете приятели след връзката, е обикновено този, който не иска да носи отговорността на връзката, но в същото време не иска и да остава напълно сам. А това е крайно егоистичен и издребнял мотив спрямо другия човек. 5. Понякога хората не могат да сложат край. Опитват се, репетират, представят се го в главата, но просто не знаят кога и как да го направят. 6. Ако не вие сте човека, провокирал раздялата, но все пак продължавате да търсите бившото си гадже, като му звъните по телефона и изпращате му съобщения, а то не ви отговаря, просто престанете. Представете си, че бившото ви гадже вече е продължило напред. Намерил се нов приятел или приятелка. А вие продължавате да му звъните, да го тормозите по Фейсбук, да му пращате SMS-и. Това е супер унизително и най-вече страшно затормозяващо. Не само вас, ами и тримата. Имам предвид теб, бившото ти гадже и новото гадже на бившото ти гадже. Брат, остана като индийски сериал, става. 7. Ако бившото ви гадже ви убеждава, че трябва да останете приятели, просто кажете не. Може да кажете, ами може би, не сега, но тогава ще последва въпроса, кога? Вижте, за една връзка трябва двама, за приятелството също. В крайна сметка може да сте приятели и съм сигурен, че има хора, които през целия клип са си казвали "Тос пък!" Аз съм best friend с всичките ми бивши. Похвално! Но имайте предвид, че нещата между вас никога няма да са същите, каквито са били. Колкото по-бързо го осъзнаете, толкова по-добре за вас. Съветът ме, просто се намерете приятели, с които не сте спали. Готов съм. Yes. Нещо ще стане по-разчупно някъде. В смешен начин казвам едно, после Добре, 2, после кажи 3, го. после 4, после 5, после 6, после 7. Освен това, дори да успеете да задържите приятелски взаимоотношения. Ясно.